Здравейте, казвам се, няма казвам как се казвам, вече трябва да се гледа предишното ми видео, трябва да се посмели или трябва да се посмели наистина. Ако не сте гледайте го, пак може да се разсмеете пък, чуем. Накратко, в това видео не искам да се обяснявам 30 минути като предишното. Накратко искам да кажа, че съм предоставил няколко интересни линка, които предоставят много добра информация за какво се случва в момента в училищата и като цяло в образователната система и не само в момента, и предишни години. И бих искал наистина, ако не вярвате на мен или на децата си, или като цяло на хората, които познавате, може просто да погледнете линковете и вече като ги погледнете и може да разберете вече за какво става дума. Ако и на тях не вярвате, не знам, трябва да се оправяте. Обаче просто бих искал наистина да поразтърсите в интернет, ако и най-важното според мен е да говорите с децата, защото съм сигурен, че 90% от децата, които ходят в сегашните училища, почти 100% съм сигурен, че 90% от тях, как го сука, 90% от тях не искат да ходят и ходят с нежелание и отиват там само и само за да удовлетворят вашето желание на родителите и да се чувствате добре, че децата ви наистина се обучават, докато повярвайте ми не се обучават наистина. И основно просто разтърсете за информация и се посъветвайте, винаги се съветвайте с децата за какво мислят и как мислят и за всичко най-различно. Защото повярвайте ми, децата ви колкото и глупави да ви изглеждат, повярвайте ми, не са глупави. И може да научиш много неща от тях и помолете ги наистина да бъдат честни с вас. И може наистина да, ако се слушате в тях, да разберете много неща. Чао!